синтеза. Салатният човек Иван Стойчев обяснява защо не консумира храна от цели 2 години. Метод за справяне с кризата или възвисяване на духа. Това е човек, който не яде никаква храна. Каквото и да помислите за това изречение, аз мен също не ми се вярва, но ние го поканихме като, може би, метод за справяне с кризата или като някаква нова духовна практика. 2 години ти не си слагал хляб в устата си, така ли? Честно, да, не. Да, разбира се, че не съм слагал хляб. Захар, сол, салам. Нищо, което хората смятат, че дава енергия. Аз ползвам енергията от слънцето. Това е практиката, която приех от Хираманек. 2 минути да разкажеш метода. Какво излизаш сутрин и какво правиш? Какво си направил, за да вземеш фотоните от слънцето? Фотони ли ядеш? Какво правиш? Да. Фотони? Принципно, да. Сутрин трябва да се излиза точно да се гледа изгрева. Изгрева се гледа чрез съсредоточаване. Медитация? То медитацията вид съсредоточаване. Да. Чрез съсредоточаване, за да може с течение на времето да се отвори третото око, което свързва светлината с епифизата. Това е принцип. Епифизата не е стомах, как тя се храни с... Извинявай, може би са ми профански въпросите. Медицинските термини ги има в интернет достатъчно. Епифизата, точно в центъра на, да, на мозъка, мозъка, да, точно тя свързва светлината с органите, които контролират функциите на всичките органи. Тя е свързана с хипофизата и така контрола върху тялото е доста сериозен. Сутрин къде излизаш да гледаш изгрева? Това го правиш явно всяка сутрин, че ще останеш гладен. На балкон. Не бих казал. Сега, системата е такава, че човек изработва система, която не е задължително всеки ден това да се прави. Просто се променя цялата структура на човека. Да. Цялата... Ако дам пример с една кола, тя обикновено яде бензин, нали? В един момент ти започваш да излагаш вода и трябва да се промени двигател някакси. Не, или не, как? Не. Всички или слънчева батерия излагаш, примерно. Автомобилите работят на метан, на пропан-бутан, да, на електричество. Това не е никакъв по същия начин. При нас ние не познаваме себе си. Тук е проблема. Човек не знае какво уникално същество е на Земята. Ти твърдиш, че не си се хранил, нищо не си слагал в устата си от 2 години. Аз не само твърда, аз го правя това нещо. Зареждам се с слънчева. Аз ти вярвам до тук. Социалните неща обаче да проверим. Това помага ли да пестиш от храна? Може ли да спестиш, примерно, пари? Може ли да се пестат от това? Оставате ли разбира така? Се. Разбира се. Но не такива значителни суми, каквито хората предполагат. Да. Пестенето е в такъв смисъл, че аз преминах на другата система. На времето се казваше, имаше един девиз при другарите. Който не работи, не трябва да яде. Аз преминах в другия девиз. Който не яде, не би трябвало да работи толкова много. Храната толкова ли е отровна? Изключително много отровна. Няма система. Ние сме изгубили хората системата, която животните я притежават. Животните усещат коя тревичка да хапат, защото така и така. Но те са други. Те са съвсем други. Плюс това ние... Не сме на фотосинтеза, защото растенията го правят това. Ние имаме уникалната способност на очите да превръщат светлината в биоелектрохимични импулси, които фактически зареждат. От очите зареждат. Се храниш, така? От очите? Се. Очите през са уникални. Мозъка, през невроните? Чрез невроните. Епифиза, хипоталамус? Разбира се, всичко отива до клетката. Това е принципа на соларната система. Пиеш алкохол? Разбира се, че по-малко. Аз никога не съм бил зависим. Той не яде нищо, обаче си поркал от време на време. Какво пиеш? Аз пия уискито, което е пил Чърчил. Ханке и Банистър си казва. Трябваше това да го правиш, но както и да е. Аз съм си купил един галон и си пивам по една капачка. Ти си прекрасен когато, гост. Разбира се. Никаква манджа. Ходилник имаш ли? Не. Туалетна имаш ли?
Между другото, ходиш ли до туалетната, като нищо не ядеш? Не. Не? Сега, това навлизате в дебрите на... Тук вече това не е мистика, което... това пак е социално. Не, навлизате в дебрите, където тази информация е малко по-специална и тя не се пуска в ефира така. Който иска, може да получи информация. Съжалявам, въпросите искачите трябва да бъдат зададени. Сега, не дей така. Твоя технология. Не ползвам туалетна по този начин, по който всички хора ползват и то хората са се превърнали в фабрика. Да. Която фабрика не може да прецени колко енергия да остане и колко да се консумира. Не, колко трябва да остане в органите, да, колко да трябва да се натрупа. Колко да изхвърлиш, да. Да, колко трябва да се натрупа по, по кръвносната система. Тук си много прав. Ние преяждаме... Не само, че преяждаме. Претоварваме се. Правил съм справка колко диабетици има на Земята. Представяте ли си, че да. Са 1 милиард? Между другото, това е разговор между соларния човек и саламения човек. Аз, примерно, забравям я да ям салам, обаче много приема обичам салам. Не ти ли се яде салам, бе, човек? Тези фотони, които аз приемам... Заместват салама. Потискат... Това не мога да поверам. Салам е вкусен. Отровен е, но е вкусен. Центъра на глада. С две думи. Храненето е вид зависимост. Както наркотиците, както всички други зависимости. Да, прав. Храната е зависимост, да. Която хората трябва да осъзнаят това нещо. Чисто технологично, вече ти събираш домашен сок. Той рано или късно ще ти направи язва, ще ти пробие. Аз пия по 5 литра вода, нищо няма да ми пробие. Пиеш вода? Аз пия вода, която е слънчева вода. Ставаше на слънце? Разбира се. Тя се зарежда с фотоните, се зарежда молекулите на водата, се зареждат с тия фотони. Други твои приятели опитвали ли са тия този вариант да живеят така? Да, опитвали са. Успяха ли? Някои са успяли, други не. Имаш ли си гаджет? Зависимостта от храна. Приятелка, жена, извинявай. Имам си жена и деца. Жена. Тя не се ли повлия от тебе да почне тя да... Разбира се, че почва тя, разбира се. А децата ядат ли? Ядат. Аз имах... имах една такава отговорка. Когато почнах, това е експеримент за мен. Mm-hmm. Аз го направих не по технологията или методиката на Хира Манек. Тя е постепенно с 9 месеца. Този човек беше един индиец, не така? Да, разбира се. Хира Ратан Манек, да. И? И моята методика беше експериментална. Аз отказах храната от 15 юли. Да. Просто я отказах по една технология на синята книга. По същата технология аз отказах сигарите. Някакъв книга ще я намери. Напишете Хира Ратан Манек в интернет и ще разберат. Да не разказваме за него. Ти си ми интересен в момента. Питахте дали жена ти се повлия и примерно ако и тя не яде, вие сте точно една социална клетка семейство, което въобще няма нужда от манджа. Аз точно това се мъчих да обясня, че аз не им позволявах те да ме следват, да. Както и на колегите. Предполагам, знаете, че карам такси. Mm-hmm. На колегите аз им казах, ако на 50-я ден не ме видите на некролог, може да ме последвате. Аз правя експеримент със себе си. Mm-hmm. Защото това е експеримента. Аз затова съм и фен на Луи Пастьор, защото той правил експеримент и дори той има 3 починали деца. Дай да играем една канадска върба. Искам да ви дали си здрав. Не бе, дали имаш сила така? Имаш ли така енергия? Разбира се. Айде да видим се. Да видя дали си. На колко си години каза? Не, сега си. Ле, много си страх. Чакай, не искам да се пъта. Моля се. Благодаря ти. Победи ме. Това от слънце само викаш. Разбира се, това е най-качествената енергия. Тостинки имаш ли така? Тостинки по тялото. Моля? Тостинки имаш ли смисъл? Колко ти е холестерола, пример? Мерил ли си го скоро? Нищо не мера аз. Аз не се занимавам с неща, които. Няма да казвам някои неща, но Господ лекува, другите прибират парата. Какво каза? Какво каза? Господ лекува, други прибират парата. Ага. Разбирате за какво става? Това за докторите го казваш и за болниците. Не, кой как иска да го разбере. Това е много. Господ лекува, а другите прибират парата. Малко опасна теория на конспирацията. Аз усещам моите органи как работят като швейцарски часовник. Защо трябва? Бих отишъл, да. Но просто от намокащи на хода. Ще приемеш експеримента, сядаме до тебе една седмица и седиме непрекъснато до тебе. Зависи, може и години да стане. Но нямам проблем. Аз нямам проблем. Моите... Трябва да го проверим това.
Защото има много скептици в момента в ефира, казват, този сигурно се крие с деде. Или яде много малко, нещо е такова. Не, това, че хората не вярват, това си е лично техен проблем. Те хора не вярват и в Бог. Те в много неща не вярват хората. Аз не искам да убеждавам никого, плюс това не агитирам за нищо. Аз просто искам да бъдат информирани хората, че има и друг начин, чрез който да приемат енергия. Това би решило много икономически проблеми. Не се шегувам. Представи си соларни хора, един град. Въобще не ходят до бакалията. Не, ние не ползваме нито топлината слънчевата. Ние не ползваме колко малко соларни системи има за производство на електричество, колко малко соларни системи за отопление има. Ние просто разхищаваме природна дарба. Може би си прав. Парно имаш ли? Не. Всъщност ти всеки се храниш със слънце, топло трябва ли ти отвън, като ти дойде да се стопли къщата? Да, трябва да повече топло повече на мене. Аз обличам повече и така. Между другото, отразена слънчева светлина може ли се ползва? Луната, да, да. Може ли да гледаш луната? Да, ще е по-слаба, да. Луната, да. А изпитваш ли удоволствие от това, когато се храниш с фотоните? Разбира се, невероятно. Все едно като невероятно задоволен апетит. Наяждаш ли се? Това ми е въпрос. Аз нямам апетит, аз нямам глад, нямам... Апетит. То просто тия неща са притъпени. Това е доста време. Аз поради тази причина аз не исках да имам медийни изяви в продължение на доста време. Не, сега ще имаш вече, ще те поканим. Ма не, ние ще дойдем при тебе и ще ни поканиш и ще снимем един месец с тебе, един човек седи до тебе така. Ще взима на празна заплата, за да види дали не ядеш. Ма няма се криеш. Искал си да ме питаш нещо. Аз започвам с един въпрос с всеки един клиент. Да. Знаеш ли защо ядеш? Защото страшно много обичам да ям. Просто така ми се яде, че просто не мога да ти разкажа. Особено като съм гладен. Просто съм гладен, бе, човек. Храната е основния виновник за диабет. Да. Основния. Така че с храната малко по-внимателно. Искал си да ме питаш нещо за Лили Иванова. Не си ли искал? Така ми казаха. Доколкото знам, и тя практикува това нещо, свързано с жасмухин. Какво прави тя? Аз мисля, че и тя практикува подобно нещо. Нека да четах в интернет, но не съм сигурен за това. Не вярвам на интернет за всичко. В смисъл, Лили Иванова има една прекрасна диета, но... Не яде слънце, в смисъл не съм виждал да яде слънце. Защо? Аз не ям слънце, аз се зареждам от него. Да, да, зарежда се, то не е точно яден. Слънцето е Божий дар. Така се разбираме. Оставаме при тебе и те наблюдаваме, защото може да лъжеш. Ако не лъжеш, ще започнат много хора да го практикуват. Това ще спестят много пари. Не бих казал. Ще рухат много икономики. Информацията е такава, не. Това са илюзии. Хората не могат да се отърват от тази зависимост по такъв елементарен начин. Въобще не си мислете подобно нещо. До някъде профанизирам темата. Това нещо ще се случи не по-рано от 100 години. Разбирате ли? Сте 100 години всички ще бъдат като теб. Това не, не всички. Една много малка. Хапчете някакви взимаш? Хапчете някакви? Химия някаква? Поглъщаш ли? Аспирин? Билки. Аз си правя чай и използвам само билки. Евентуално, ако ми нещо. Колко години смяташ да живееш? Последен въпрос. Поне още 150. Сериозно го казвам. Сериозно го казвам. Точно още 150? Горе-долу. Плюс тия, които бяха до тук 50. 58. 58 и 150. 208 години. Аз... Знаеш ли кой е Метусалем? Не се сещам. От Библията. Живява 900 години. Благодаря ти още един път. Да жив и здрав. И така е на ресторанта да продължим разговор. Благодаря.